Уважаеми другарки и другари, първо съжалявам, че се отказаха част от номинираните кандидати, защото по мое мнение и Страци, и Митко, и Валя са хора с богат и партиен, и управленски опит. Минали са през всички премежди в най-тежките години на Българската социалистическа партия. Били сме и сме екип. И първото, което искам да декларирам е, че ако бъде избран за председател, тези хора ще бъдат най-близко до мен. Защото всеки има своите позиции, своите близки, за да направим това, което е необходимо за Българската социалистическа партия. Защо реших да се кандидатирам този път? Знаете, че в интерес на партията аз съм си правил няколко пъти отводи и смятам и сега, че не съм сгрешил. Защото са дошли хора по-достойни или хора, които имат възможността да направят нещо необходимо за нашата партия. Направих го първо поради разговорите с много наши членове, симпатизанти, че трябва да направим нещо за оздравяване на нашата организация. Както стана ясно и в изказванията, а и в доклада, имаме проблеми в нашата организация. Сериозни проблеми. Организационни, финансови и така нататък. И аз считам, че досегашният ми житейски път, партиен опит, стопански опит, контакти с хора и от партията, симпатизанти и така нататък, ще ми помогнат наистина, заедно с вас, да направим така, че на следващата отчетно изборна конференция ние да се похвалим с значително по-добри резултати и развитие на партийната организация. Разбира се, много от нещата, които бяха казани, аз съм съгласен и считам, че трябва да насочим усилията си конкретно в няколко неща. Първо, критиката за работата с секретарите на основни партийни организации, изказана от няколко от вас, е напълно основателна. Ние забравихме председателите на основни партийни организации. И това трябва да бъде първата и основна работа с нас. На следващо място, да оздравим основните партийни организации. И сега има организации, които не водят организационен живот, нито, т.е. и са прекъснали най-важната връзка с партията, финансовата връзка. Не случайно и общината, общинския съвет на БСП е в тежко финансово състояние. Разбира се, подмладяване на организацията. Нека да търсим тези млади хора. Те са нашия резерв. Те трябва да поемат както чиновните в организацията, така и управлението в следващите години. И ние дадохме този знак и с нашия кандидат за кмет на общината, както и с листата за общински съветници. Нека да направим един преглед на всички наши членове и симпатизанти, най-вече членове, които по една или друга причина ги забравихме и не участват в работа на основни партийни организации. Такива, уверявам ви, има много. Забравихме и няма необходимата работа с движението на жените и с младежката организация. Ние реално имаме на книга, но не и фактически действащи младежка организация и организация на жените. Имайки предвид оставащите месеци до изборите, нещо, което се коментира и от другарката Нинова, и от другаря Добрев, трябва да търсим по-близки контакти с всички, които са близки до нас като виждане, като идеи, като перспективи за развитие. Т.е. да търсим и левите сили, а и не толкова левите, с които да направим по-нататъчния преход. На следващо място, това, което го забравихме, аз го казах и в моето изказване. Решенията за гласуване на общинските съветници трябва да минават през
политическо решение. Тоест избраните общински съветници, т.е. избраните членове на общинския партиен съвет да си кажат мнението, как бихме гласували по някой важен въпрос. Особено касаещи бюджет, отчет, заеми, структура и така нататък. Мисля, че това са част от важните неща. Приемам предизвикателството на Доротея. Тя ме познава много добре и знае, че когато кажа нещо, устоявам на думата си. Не мисля, ако бъда избран, да се кандидатирам за народен представител. Ние трябва да изберем водещите хора. Хората, които ще ни дадат необходимите гласове. И какво беше другото Доротея? Само това. Мисля, че две неща. Не. Добре. Мисля, че това ни удовлетворява. Да, работата на председателя на общинския партиен съвет не би следвало да бъде насочена само за да може да удовлетвори някакви негови мираци и амбиции. Напротив, той трябва да бъде човека, който да обедини всички и да намери най-подходящия човек. Защото, приятели, аз няма какво да искам от тук нататък, вземете го като имидж. На мене партията ми е дала много. Аз съм член на тази партия близо 40 години. От 86-та година. Тя ми е дала наистина. Това, което съм, съм благодарение на партията, благодарение на всички вас. Считам, обаче, че давал съм за нея, но има какво още да дам. Заедно с всички вас. Приветствам това, което каза и другаря Добре. Мисля, че се усети в изказването на другарката Нинова. Нека всички заедно да го направим. И затова аз предлагам още едно предизвикателство към всички. Няма значение какъв ще бъде резултат от днешния избор. Важното е да обединим силите си и всички заедно да участваме по-нататък в управлението на партията, за да имаме и възможността да управляваме и нашата община след 3 години и половина. Това е важното. И всички тези хора, с които участвахме в това състезание, защото за мен не е нищо друго, освен състезание, трябва да умеем и да печелим, но и да умеем да поемаме загубите, ако което и да е загубил от нас. Защото така е в спорта. Големите спортисти са големи, защото не само печелят по секундите или по килограмите, които дигат, а защото умеят и да спечелят, но умеят и да приемат загубата и първо си се поздравяват те. Така че с тези няколко думи аз искам да приключа, да ви пожелая мъдрост в решението. Знам, че в политиката не е като в спорта, там няма как да измениш хронометъра, данните от хронометъра, нито данните от килограмите на щангите. Политиката е по-друго, но все пак мислете мъдро и след резултатите, нека да се пригърнем и да работим за нашия град, за нашата партия, за всички нас, за нашите деца и за нашите родители, за нашите внуци, тези дето сме по-стари и така нататък. Още един път благодаря на всички тези, които ме номинираха за кандидат и се надявам на мъдро решение от всички нас. Благодаря.